Днес се състоят 8-те национални краеведски четения в Шумен. Къде стоят след останалите издания на този форум? Тези четения са уникални по рода си, както всички до сега. Шуменския университет организира такива четения заради катедрата по диалектология и засиленото присъствие на езиковеди в Шуменския университет. Прави впечатление, че този път като че ли самите доклади са по-атрактивни, по-добре обезпечени с мултимедия, с видеоматериали, записи с интервюта, нещо, което май не сме виждали толкова интензивно в предишните версии на тези краеведски четения. Да, изключително сме благодарни и на библиотеката за съдействието, което ни оказва с представянето на всички тези материали. Студентите действително трябва сами да подбират техниката, която използват за създаването на докладите, но да кажем, че има сериозен напредък. Вече имаме видео с добро качество, както и мултимедия, на която да го представим. Традиционно обаче краеведските доклади са насочени повече към историческата наука, повече към диалектологията, отколкото към забавлението. Възможно ли е едно такова прегрупиране на това познание, така че то пък да съблазнява и повече хора? Напълно е възможно. Краеведите обичат родния си край. Това е първо и основно изискване, за да се занимават с това. Да споменем, че настоящите четения са организирани по повод паметта на доцент Александър Александров, който е допринесъл твърде много за тази наука в нашия край. И да, наистина може да се насочи и към забавлението това. Какви са темите пък, с които студентите участват в това издание на краеведските четения и кои са акцентите след тях? Акцентите са шуменския говор. Нека така да го обобщим. Въпреки, че в нашия край има малки групи, като сърските говори, чието представител съм аз. Сърските говори, да кажем, са само трите села. Могила, Кюлевча и Марково. Знаем, че по принцип колкото по-богата диалектологично една територия, толкова по-древна и по-стара е тя най-често. Така се интерпретира това. Да, при преселенията, които никак не са малко по тази земя, се получават особени компилации на говорите. Това е материя в компетенцията на диалектолозите. Изключително сложна е. И колкото повече диалекти има, да, разбира се, по-древна е. Кой е най-прагматичният способ, за да разграничим един жител на Шумен от останалите? Твърде дълго се приема, че ако той говори миеко по този начин, то той може да бъде уличен като шуменец. Така ли обаче наистина? Безспорно, това е един от симптомите, но това в никакъв случай не е с някакво заболяване. Напротив, всеки диалект е богатство и трябва да държим на своето, защото ние сме носители на шуменския говор, който изключително много се доближава до нашия книжовен език, така че всичко е наред. Прави впечатление, че като че ли литературата от време на време се обръща към диалектизмите, то го прави понякога твърде съзнателно, както да речем Милен Русков романа му Възвишение. И по този начин наистина се затвърждава тезата, че въпреки че имаме книжовен език и то от много и много десетилетия, всъщност ние можем да се възползваме стилистично от диалектната си база. Можем. Има едни така наречени екзотизми, но нашия език е много богат, един от най-богатите в световен план. Така че неговото използване е задължително и препоръчително. Като филолог аз ползвам езика.